Хора, Илия Калашника замина за чужбина. Сега ще прави песни с друго момче. Богомил Стрелеца, брат. Оле, капия! И разбрах с момчето, приятеля ми Илия, вика, че може да направя песни с друго момче и той се съгласи, приятеля ми Илия Калашника. Нека пътя му текат вода, брат. Сега почвам много песни с момчето, първата песен ще почна. Да, брат. Кажи нещо за Илия. Да е жив, здрав, да прави много пари. Барел му. Mi avel pes que bare paresa y te черпи дела ме кака те да и те хас и те пияс. Дето болева. И сега? И много се извинявам, момчета, имам малко работа, ама лека вечер ви пожелавам с Богомил Стрелеца. Аз съм кобра. Човека вика, че е кобра, брат, не майте от него. Индиец. Митавел башно ти баре парес. Охо. Тумцаки е сами нина джибе мене мен се на мене на мене